Един от съвременните методи за лечение на очната сухота е така нареченият IPL метод, при който се използва интензивна пулсова светлина. Целта на тази методика е да се възстанови нормалната функция на мейбомиевите жлези и да се предотврати възпалителният процес на тези жлези, който води до дисфункция. Основното при този метод е, че се използва светлина с определена дължина, която се поглъща от меланина, хемоглобина и водата и причинява коагулация на малки съдчета. Този метод намира широко приложение при пациенти, които страдат от розацея и е прилаган продължително време в кожните болести за лечение на заболяването розацея. Констатирано е, че има ефект и при лечение на дисфункцията на мейбомиевите жлези.